Здравейте, това е Легенди, аз съм Георги Харизанов. Днес с Веселин Вълчев имаме честта и удоволствието да сме домакини на двама велики мъже, наши гости за пореден път. Щастие и късмет и за нас и за вас, разбира се. Професор Карабиберов, Юлиан Карабиберов, патриарха на българската фитнес индустрия. Благодаря за което. Човека, от когото всички сме научили най-много и сме потребявали най-много през годините. Разбира се, учили сме се какво да потребяваме и какво не, но човек, който стартира като че ли фитнес индустрията въобще в България, и доктор Канов, здравейте. Български учен, доктор, човек направил кариера сериозна и зад граница, доказал се извън България, доказал се при най-добрите в любимата ни икономика, Съединените американски щати, човек, който по несъмнен начин е доказал своята експертиза в най-конкурентната среда, пробивайки до най-високо ниво в тяхната медицинска система, т.е. хора с несъмнени знания и експертиза за това, за което ще говорим, а именно, господа, тъй като много си говорихме и с Веселин извън подкаста, правили сме много серии с медицински специалисти, правили сме много серии с хора от фитнес и бодибилдинг индустрията, с много хора от индустрията на хранителните добавки, на здравословните продукти. За все повече стигам до извода, и това е темата на днешния епизод, за която ще разчитам и вие да ни помогнете да си отговорим на повече въпроси, че това, което най-много различава като че ли хората, е волята. Волята да направиш още 1, 2, 3 повторения. Волята да отидеш въобще да тренираш. Волята да пропуснеш десерта. Волята да ходиш леко гладен, не преял. Волята да не посегнеш към нещо, което знаеш, че е вредно, знаеш, че ти е ненужно, знаеш, че не ти носи никакви хранителни вещества. Волята да седнеш и да прочетеш кое е това нещо, коя храна, какво съдържа. Изобщо волята. И доктор Канов, първо с вас, като че ли да започнем, какво е това волята? Защо едни хора като че ли го имат, други го нямат, и казват, не мога без да хапна нещо сладко, не мога без да, не мога гладен да си легна, не мога сега да се дигна, къде да хода. Естествено, че можеш. Естествено, че можеш. Да. Какво е това волята? Някои ще го пишат като инат, други като дисциплина, трети по най-различен начин. За мен е волята. Да имаш воля. Да си кажеш, това няма да го направя. Или ще го направя съответно. Разбира се. На мен ми е лесно да се отплесна в дефинициите на воля. Ницше, Шопенхауер и прочие. Ние също имаме определение за воля в нашата специалност, психиатрията, или за липса на такава, която се свързва с така наречен volition, има аболия, т.е. липса на воля и така нататък. Но по-скоро ми се ще да дефинирам воля като в аспекта на свободната човешка воля. Човек има ли свободна, автономна воля? Той, така да се каже, господарния на себе си, неговата воля доминира ли неговия живот винаги? Той съобразява ли своя живот със своята собствена воля, или в много случаи и отношения той не е напълно свободен човек със свободна воля? Защо казвам това? Защото ние като лекари знаем много добре какво значи да загубиш своята собствена воля под влияние на субстанции, да станеш роб на субстанции, на поведение, на хазарт, на поведенчески навици, така да се каже, даже политически, идеологически да станеш безволен роб и да служиш на идеологии, в които ти си подчинен и действаш като автомат. Тоест, има едно така по-общо разбиране за понятието воля и има едно по-практически насочено, което вие се опитахте сякаш да определите. Тоест, нашия контрол над ежедневните ни дейности, хранене, физическа активност, избор, който правим всеки ден.
Здраве. Това са компоненти всички, които могат да не вредят или да допринесат за здравето. Да сме здрави, да сме живи. Избор, да направим този или другия избор в ущърб или в полза на нашето здраве. Сега аз с риск да стана скучен, ще ви кажа, че ние съвсем не сме толкова ментално автономни същества, защото ние много зависиме също от вътрешната си физиологична среда. Има достатъчно вече наброй изследвания, които показват, че нашето волево поведение до голяма степен зависи от различни сигнални молекули, невромедиатори и прочее, включително даже от нашата вътрешна среда, която се нарича микробиом, която е свързана с отделянето на специфични пептиди и хормони, влияещи върху центровете на мозъка, управляващи нашето поведение и драйв, и инстинкти, какво ли не. И това е много интересен аспект също, защото това е също един начин да бъдеш лишен от автономна воля и да зависиш от един микробиом, който е лошо конструиран и за който не се грижим. Разбира се, но то професор Караиверо ще ме разбере много добре, защото той също е човек с огромни знания за биохимията и за процесите в човешкото тяло. Науката ясно е доказала, безспорно, че бягането, просто да излезеш да побягаш в парка, крос, спринтове, каквото ще е. Това е допамин, това е серотонин, това са хормони на щастието, това е промяна на вътрешното ви аз към много по-добро. Ендорфини, прочее. Да, но хората си казват, сега ще зарежа всичко, сега ще се дигна да хода като някакъв отдатичен. Знае, че може и да знае, някой знае, че ще му донесе полза, ама да се напъне да отиде да го направи. Защо така? Какво не им достига? На тези, на които не им достига. Поне гледаш мене, сигурно искаш аз да отговоря. Значи аз мога да отговоря от гледна точка на спорта и на високото спортно майсторство, където там несравнимо се иска толкова воля, че може би при професионалните спортисти в най-голяма степен се проявява тази способност да се бориш с трудностите. Още малко, още да поставиш, по-рано да дойдеш, последен да си тръгнеш. Да. Тоест, професионален спортист без волеви няма. Но тук пък насочихте разговора към здравето. Също човек, когато неговата цел е здраве, той също може да вложи доста воля, за да постигне това състояние, здравословно състояние. Но тук има една последователност, която аз бих искал да засегна, без да вкарваме много наука, защото зрителите едва ли се интересуват от хормони на щастието, на нещастието и така нататък. Нали? Аз бих казал така. Значи първото нещо, което за да се стартира един процес, да се запали запалителната система, искрата, е идеята. Сигурно тези, които пък вярват в Библията, ще кажат, ама Господ е сътворил света за 7 дена, ама той е работил 7 дена, за да го направи така и така в тази последователност 7 дневна. Обаче и той имал идеята как да стане. И какво е искал да направи. Значи, преди да предприеме действия, той е имал идеята в главата си. Тоест, един човек, който е идейно формиран, има идея, какво иска да направи. И цел, след това. Цел. Тоест, той да си представи какво иска да изглежда, след като мине този труден път. Значи, идея, цел и пътя между тези две неща. Тоест, пътя, естествено, че когато говорим за воля и за волеви човек, той ще е труден. Ама трудностите развиват. Значи, евреите са казвали, обичай трудностите. Разбира се. Трудностите. И ние с тебе сме точно това. Комфорта е враг на прогреса, разбира се. В състояние на комфорт по железата. Не. И фитнес уреди. Обратното на комфорта това не. Обаче знаем, че тези трудности ще ни донесат щастието, те ще ни стимулират тия хормони, за които говорим. Разбира се. Целта, доктор Канов. Цел. Ясна цел. Целта и на какво вие отдавате. Интересно ми е чисто като медицина, като психиатър, как разбирате като че ли толеранса на някои хора да допускат някакви грешки, да допускат леки отклонения,
Няма човек, на който целта му да не е да е здрав и да е жив. Едва ли има някой, за който да му е цел или да му е все тая, дали ще се отвиши по болници, нали? Ще съсипе всичките си роднини и семейство, превръщайки ги в болногледачи. Всеки иска да е жив, здрав и да е жив. Това е основното ни пожелание. Да си жив и здрав. Винаги. Ако вижда смисъл в това. Смисъл в част. Така е. Но отвъд осъзнаването на това, колко хубаво е да си здрав, колко важно е да си здрав, и отвъд знанията, кое по принцип би ти навредил, знаете. Хората казват, една ракийка много важно сега, какво пък ще стане? И един десерт, какво пък толкова сега? Хапни си едно парче торта, какво толкова ще стане? Ами то от една ракийка и от едно парче торта няма да стане нищо. Но допускането на толеранса към тези дребни прегрешения и когато в края на годината теглиш чертата колко ракийки си изпил и колко торти си изял, ако си честен, числата ще са плашещи. Защото грешка по грешка мъничко. Едно парче торта, какво толкова сега? Много важно. Самопреодоляването е една, как да кажа, човешка черта, която е възпявана, възхвалявана. Умението да казваш не. Умението да казваш не, да правиш усилия на волята, дори отвъд твоите възможности, нали? Както при големите спортисти и така нататък. Но Воли притежава един монах исихаст, който се отдава на пост и гладуване и съзерцание с месеци, за да постигне душевна и мисловна чистота в отношенията си с Бога и така нататък. На всяка крачка човек може да намери примери за самопреодоляване, за воля в името на някаква цел. Но много по-многобройни са случаите, когато хората не са в състояние да следват някаква цел. Всяка нова година и след нова година, нали, това е просто в света на хумора, за многобройните отказвания от храна, от алкохол и от понеделник почвам. Заклинания за отслабване и прочее, което се оказва, че никак не е лесно и си заслужава действително един добър психологически анализ, и той се прави, разбира се, защото това не е сякаш толкова просто нямаш воля. Има много компоненти, които водят до този отказ от очевидното. А очевидното е да поддържаш добро здраве. Кое пречи, кое, така да се каже, саботира самия тебе в пътя към по-доброто здраве. И това е много интересна тема. Нищо. Аз мисля, че... Нищо, абсолютно нищо. Така е, но... Обективно. Субективно много работи, но обективно нищо. Сега има нещо, което се нарича мързъл, нали? Или аболия, ако използваме други термини. Сега мързела патологично явление или е просто слабост, порок, който трябва да бъде осъден и осмян. Лекува ли се? И от двете именно. Много често така начинен мързъл е всъщност израз на някакви психологически неща, които трябва да се анализират по-добре. Ако е, тъй като хората много често забравят семейството, и с колегите стана епизод, в предишния епизод стана дума за семейството. Слушах скоро умни хора си говореха при един от нашите с вас любими американски водещи, стана дума и той каза, вижте, не оставите назад семейството, оставете образователната система, оставете държавата, оставете училищата. Ако детето е израснало в семейство, което говори японски език, то с огромна вероятност ще проговори първо на японски и ще започне първо да говори свободно японски. Ако е израснало в семейство с френски, ще проговори първо френски и ще започне първо свободно да говори френски. И винаги ще превързвам към френски, винаги. Нали, семейната среда е тази, която чертае и изработва матрицата, върху която почва после да се формира човек. Основата. И ако човек е израснал в семейство, за съжаление има такива хора, с
лениви хора, с небрежни хора, с хора, които не са привърженици на излишната физическа активност, обичат да си похапват, обичат да си полежат, да си поспят. Ако човек е израснал в такава среда, това обратимо ли е? Лекува ли се? Аз мога да ти кажа примери само от практиката. За Без да анализираме. Докато приказвате сега, се бях замислил да ви дам един пример с Карлос Насар, който е съвсем пресен пример. Знаете, той е сега на пиедестала. Обаче пък ти захвана темата за семейството, т.е. естествено, че най-важното е първите 6 години, когато детето е в семейството, защото докато тръгне на училище на 6 години, вече са изпуснати тия 6 години. Т.е. семейството. Ще ти дам пример с един мой студент, който държи залата ми на околовръстен път 191. Това е Боримир Петков, който е на Ивет Горанова. Да. Кондиционен. На Тервел Пулев беше кондиционен. На Станимира също. На Копривленски е кондиционен треньор. Това момче, да не ви разправям историята, но е бил в много тежко семейно положение. Раздадени родители, проблеми семейни. И няма да разказвам подробности, но в много тежко състояние. Бил и в Щатите също. Там също имал проблеми. И се връща и ми разказва тази история. И аз му предложих фитнес залата. Викам, това момче трябва да му се помогне. Всеки вика, не се занимава и той така. Не, викам, аз ще му дам на това момче фитнес залата. Значи аз се бех занурил в фитнес залата, защото не ми се занимаваше с нея преди 2-3 години. От тогава, откакто е за вече години и половина-2, втора година я развива перфектно. Освен, че си води тренировките по нашата система. И другото е, че има успехи на неговите състезатели. Той е личен приятел на Карлос. Беше и на Олимпиада, беше и на състезанията, в които ходи с него непрекъснато. Идва Карлос често в залата. И сега ще прехвърля на Карлос. Супер. Да, но първото беше, че това момче е израсло в много лоша семейна среда. Обаче в последствие, ако не такъв човек, който се е борил, който не се отказва, разбираш, обаче не му тръгва. Ако подадеш ръка на такова момче, аз го видях с очите си за какво нещо става въпрос. Значи ние сме партньори и единството, което забележка, която имам към него, е, че ми говори на ви вече са толкова години. Той ми е бил студент 4 години и сега 6-7 година сме заедно и още. Да викам, Боримире, стига сега. Но както и да е, за Карлос исках да ти кажа. Карлос, какво нещо е да имаш цел и да си нахъсан. Значи, сигурно харесвате думата мотивация, защото това е ваше производение. Да. Мотивация, аз хищина харесвам. Аз предпочитам дисциплината напоследък, но да. Настройка. Настройваш се на това. Добре. Значи, Карлос беше с счупен долуглезен крак. Да, инцидент в банята. Инцидента. Той се възстановява с един наш колежанин, който е лекоатлет, Виктор Нинов се казва, и е шампион на България преди години, 2,30 има скок на височина. Значи той се занимава с него. Беше го, едва ли не той го беше взел вкъщи. Значи Карлос беше толкова закъсал, че той нямаше пари за храна, нямаше какво да яде. Никой не му обръщаше внимание. Той беше на дъното, едва ли не. Финансово, здравословно, счупен крак. Той освен щанги, нали, спортист, да. Той е спортист. Обаче такава воля, поне темата ни е за воля. Да, аз не съм виждал такъв човек. Ето да, волята го извадила. Волята го извади. И целта. Тоест има цел, виждаш го, че има и потенциала, значи той е животинска сила. Той е много особена материя. Обаче той е един слънчев, един приветлив човек. Като дойде в залата светва горе. Разбираш ли? Обаче това е волята на един човек, който е от нула. Аз ви дам два примера. Един, който е треньор, другия, който е състезател. Хората ще кажат, че сега е лесно вече да се говори, защото световен европейски рекордьор, толкова титли, толкова рекорди, толкова успех. Как е станал? Как е станал пътя? Аз за това пътя е труден, трънлив. Точно това исках да кажа. Ходи бос по тръни. Аз се запознах с Карлос Насар,
с други момчета от щангите преди 5-6 години зимата в един кучистот и в един непроходим сняг на Белмекен. Тия момчета стояха абсолютно сами в тая планина на базата на Белмекен и вечерно време се събираха просто нещо да си говорят. Той има едно като кафенце там. Условията не са луксозни. Аз се опитвам да са по-дипломатичен, но условията не са луксозни. Но момчетата зимно време бяха там и тренираха, тренировки да видиш. Смисъл, аз не успявах някои неща да си ги обясня въобще как човек с тази физика и толкова килограми успява да вдигне толкова килограми над главата си и после да се подсмихва и да се закачи и да му е весело. Нещо, което за мен е абсолютно необяснимо. Но факт е, че те тренираха нечовешки там, зимата, сами в планината. И това, което ми направи впечатление, после той се контузи, после се възстановяваше, засичал съм ги на НСА на пистата да си правят бегаческите беговите тренировки, питал как е кръка. Това, което ми направи впечатление, първо, скромността е, че се тренира много и то в неприятно време, когато всички са си с семействата, всички са вкъщи на топло, те са там и тренират тежко и тегаво. Второ, винаги много клише, но много земен, много достъпен, много възпитан. И третото е, че не се промени с годините. От момчето, което беше на Белмекен и просто тренираше, някакси не е много сигурен и защо, но да видим ще стане ли въобще. После след контузията, временния спад, дали не беше сигурен дали въобще ще се върне в спорта, тежки тренировки да се върне в спорта и сега като голям шампион прави ми впечатление винаги на супер спокоен, здраво стъпил на земята, много готин човек. Готин човек. Това е големия спортист. Явно да. Той поне. Да. Така че имам късмета и щастието да го познавам лично много преди да е станал тази звезда, защото сега е лесно да се каже супер, браво, да, ама къде бяхте тогава? Да, окей. Точно това аз лично знам пътя, който мина, това трудният път, тралив. Имам късмета да съм се запознал и да съм се срещал. Тази воля, която човек вади сам от себе си, от някъде, тя е генетично предопределена, наследствена заложеност. Въобще как изведнъж се появява? Защото съм сигурен, че там някъде има много деца с тежко детство, много деца с проблемно детство, много деца, които са израснали с един родител или родителите им, единия работи тук, други работи в, както едно време беше в Либия, в Сибир, къде и те си израстват с един родител, без да са разведени, но със семейство с един родител. И изведнъж се появява тази воля. Този човек си намира таланта, решава да зарежи всичко останало, инвестира цялото си време, всичките си усилия, цялото си можене, цялата си воля, колко клиширано, но в това. От това откъде идва? Защото много хора казват ми, аз нямам воля. Нямам. Един вид така съм се родил, един вид така си умра, един вид то не зависи от мен, извън мене, нямам воля, нямам. То ген, какво да направя, нямам. Малко като извинение ми звучи. Нашия любим професор Джордан Питърсън казва: не дай да си мислиш, че ако си млад и богат, имаш нещо. Ти нямаш нищо, ако нямаш цел, ако нямаш някаква по-висш смисъл, някакъв трансцендентен смисъл, който да те движи. Ако ти се така люшкаш в живота просто в тук и сега, в временното и постижимото тук, ако се задоволяваш с така да се каже, това, което е непосредствено от тебе и нямаш една далечна цел, която да ти дава смисъл и за която ти е нужна тази воля, за да го достигнеш. Аз тук не говоря само за спорт и за такива достижения. Достижения изобщо в човешката сфера на постижения. Във всяка една област. Защото воля се изисква и да станеш много голям математик
Нали? Много голям хирург и така нататък. Всяко не е нещо, което изискват, да си прекалено добър, да си много добър. Страхотни усилия за всяко нещо. Разбира се. И в този смисъл аз си мисля, че има сякаш в всеки човек неравномерно разпределена, така да се каже, Божия искра, да го нарека за по-просто, така че никой не знае каква е природата на това, че един човек се вдъхновява от някаква цел и достига невероятни висини, макар че проистича от никъде, нали? Да има драйв, както казват нашите англоязични приятели, да има драйв. Той има нагон към победата, към достижението. За кого ли човек не може да се сети? За един Чарли Чаплин, чийто живот като дете в циркове с пътуващи артисти и вижда неговите постижения какви са за света и не само за него. И не само, разбира се, за хора, които са живяли в ужасна мизерия, от приемни семейства и така нататък. И внезапно се оказва, че те са... Луис Армстронг, Рита Франклин, въобще ако тръгне да разгледаш хора, които са работили много върху таланта си, които го имат от някъде. Луис Армстронг е бил усилен от едно еврейско семейство, което му е дало много, нали? Но частично зависиш от обстоятелствата. Но има и една вътрешна мотивация, с която човек сякаш се ражда и при едного е повече, отколкото от други. Нали? Не са еднакви тези неща. Във всяко семейство ще намериш двама братя, абсолютно еднакви условия, всичко им е предоставено, едни и същи родители. И единият се различава коренно от другия. Да. Единият ще изрови земята, другия каквото дойде. Да. И това е така най-очевидният пример. Сега, ако сме учени и взимаме еднояйчни близнаци и виждаме кой колко е постигнал, нали, тогава е по-обективно, нали, че има някаква генетична компонента, но и тя не е само пълно достатъчно, защото ние не сме абсолютно идентични. Това, което искам да кажа е, че в крайна сметка има един аспект, за който не можем да говорим определено, само да гадаем. Защо при един човек има тази божествена искра и при друг няма? Казват учените, нали, 50% е генетика, 50% е условията на живот. Средата. Тези, нали, има стар спор за табула раза от Аристотел, още и така нататък. Дали ние се раждаме с нещо написано или сме табула раза. Нищо не е написано. Светът ни пише върху нас. Аз съм убеден, че има вродености. Между другото, вроден е човешкия език, както всички вече знаем. И са много други неща са вродени в нас и не са разпределени абсолютно по-равно. Което обаче не означава, че всеки, доколкото му е възможно, не е длъжен да постигне своя максимум. Какъвто да е той. Тук нямаме никакъв спор. Аз мисля, че така или иначе живеем само веднъж. Естествено, че трябва да се опитаме и да се постараем да постигнем своя максимум във всичко. Целта и волята. Да, тук че има, да речем, което увлича, кое ще те увлече. Добре, защото ще те поеме. Някой ще каже, то е лесно решение на задачата да имаме цел, ми утре, ако ги накараме всички хора да се запишат за маратона, както аз, не го правете, и всяка вечер да почне да тренират за маратона, не го правете и това. Ако не сте много сигурни, иначе да се бягат маратони е супер. Но ако не е здраве също. Ако всички хора се запишат за маратона, ако всички хора си поставят за цел до година да си поставят личен рекорд по набиране лицеви опори и клекове и така нататък, накрая на другата година всички хора ще изглеждат много различно, нали така? По принцип. Генерализиране говорим. Тренира ли се волята? Как се тренира волята? Някой казва през малки наградки, други казват през лишения. Значи ние отиваме в едно поле, в който ти казваш, че бодибилдинга или маратона трябва да ти стане начин на живот. Начин на живот за да стане. Но аз никога не казвам, че това трябва да ти е начин на живот. Трябва да ти е част от начина на живот. Защото ти ако се отдадеш, ако това те увлече, ти ще отидеш в едно направление, дето нито ще е здравословно, както маратона. Ти много добре си установил, че да избягаш 40 км не е здравословно. Аз съм го бягал лично. И знам, че... Да ги избягам и ще видим. Да.
Може да ги избягаш с воля, обаче не далече от здравето. Значи ние дай първо да поставим здравето на хората, а после целта, ама на всяка цена. Не на всяка цена. Може, ако остане. Значи ние имаме един диапазон на ефективност и аз мога да ти дам примери. И да речем един Никола Тесла. За мен е най-голямото величие. С най-много патенти, с най-много изобретения Тесла. Той е само страдал, бе. Той е човек, който той го измамил, Едисон го взима и той го измамва. Вижи, който ние сметаме за величие, ма Никола Тесла е страдалец. И си отива така, без нищо. Без пари, без слава. Да. Без пари, без това, с толкова патенти и толкова изобретения и сега ползваме негови неща. Факт. Понеже с Неделя Щонова, доктор Щонова, пишеме една книга, вече 3-та година, и там тя много добре литературно ги украсява нещата, с приказки, с детски приказки, ако щеш, и дава много примери от практиката. И аз ще ти кажа един, който тя ми разказвала с Тина Търнър. Тина Търнър, известна певица, ама заболява от рак и се отписва. Даже си записва, как се казваше в Швейцария, дето отиваш, плаща си и те умъртвяват. Евтаназия. Точно така. Насрочва си евтаназия. Насрочва си и това, дори. Както и Ален Делон беше. Значи това величие да стигне до там, представи си, тя е опитала всичко. Обаче се появява, нали, да не разказвам подробности, един случай се измъква от това с воля. И тя дава интервю на Неделя, което тя ми го е разказвала, освен че съм го чел, аз съм и подробностите знам извън това интервю. Това е един човек, който без воля как ще се измъкне. И продължава да пее така. Доколкото може, тя се е преборила с това. Има хора, които не са могли. Аз ще ти дам пример от завчера. Имах една студентка, която беше каратистка, добра състезателка, закъса с някакво заболяване, години, 20 години се бори тази жена. Не се отказва. Гмуркане, парашутизъм, скокове, летене с делтапланери. Значи, тя беше непрекъснато някъде. И не се отказваше, Обаче има хора, които и не могат да се преборят. И завчера бях на погребени. Но мисълта ми е, че има хора с воля, имат много приноси и за обществото, и за самите себе си, ама ако нямат воля, тя да си отишъл преди 30 години още. Тя издържа 30 години. Което е супер за нея. На колко песни още ние се радвахме на Тина Търнър, ако беше се подложила на евтаназията и нямаше ние да се радваме. Аз мога да ти кажа за Христо Ботев. Значи и той за да даде пример, човек, който нищо не разбира от бойни стратегии и тактики, качва се на кораба, той е на 90% сигурен, че ще свърши така. Аз казвам така, ако той беше останал жив и да напише още 10 стихотворения, и ние да се радваме на още 10 стихотворения. И тук съм тагава облъсканица непрекъснато ми е била. Дали той трябвало да си остане? Дали да напише още 10 стихотворения, или да е саможертва. Да. Обаче аз знам, че той е прав. Той си е прав, защото той ни е такъв пример. Той продължава да живее. Отишъл си. Това е превърнало в легенда и най-вероятно заради това сега говорим за него. Да. Защото... И това са все примери от литературата, от музиката, от бойните спортове. Тадия Костова се казва момичето, за което ти казах, нали, да и почитаме тук паметта. Завчера изпратихме. Но това беше човек за силна воля. Уникален човек. Самотно занимание ли е да си със силна воля, доктор Канов? Това започнах да си го мисля, откакто преди 7 години спрях да вечерям. Това започнах да си го мисля, откакто спрях да консумирам алкохол по заведенията и се каза, добре, айде, още малко, още едно, какво ще ти стане от само едно? Не, нищо няма да ми стане, просто не искам. Но това да отидеш в залата, да отидеш на пистата на НСА, да отидеш в парка да бягаш, да отидеш да се катериш по Витоша, да правиш каквото и да било, то не е много социално. Малко е някак самотно. Малко човек започва да се чувства в един момент
като че ли отхвърлено от средата. И защото ние, освен това, живеем в държава, в която го кажеш, не ми се пие, хората питат, що добре ли си? Обикновено обратното, но ние в такава държава живеем и човек започва да се чувства асоциален. Много хора ме питат, добре, ти вечер не излизаш? Не бе, излизам, просто не ям храна, говоря си с хората, чаша ми добре дошла, приказваме си, не е нужно, нали, да седнем и да... Няма проблем никакъв, но изглежда някак самотно това, да имаш воля. Дори и за високото спортно майсторство, за което професор Карайверов говори, пак това е доста самотно занимание. Пръв си в залата, последен си тръгваш, винаги си там, още малко, още малко, още малко. После си на масаж, после си на възстановителни процедури, после си на сауна, после си на криосауна, после си на специалист по хранене, после още нещо правиш. Винаги да е повече от другите, защото искаш да си най-добрия, да си най-горе. Това е доста самотно нещо изглежда. Хората обичат да са социални, да социализират. Около масата, на масата, покрай масата, но да социализират. Завчера какъв ден беше? Такъв празник. Гергьов ден ли беше? Да. Гергьов ден. Деня на Европа и след това и... Гергьов ден. Значи български празник Гергьов ден. Да. Аз само да попитам. Свети Георги с копието, който не го е носил да се подпира като бастун, а да дупчи с него, той имал ли е армия около него? Или ние празнуваме единствен Свети Георги? Самотник. Какво ще кажеш? Големите са самотници. На празника и на иконите е изобразен той, пък вече дали имал армия или не. Ами никъде не съм видял с армия около въпрос, него, да. с пръчките, с копията. Свети Георги изменя, така е. Това е. Сам се изменя. Значи самотниците, това са личностите. Големите личности. Това е... Нали, той специалист може по-добре да го обясни това. Конфликт ли влиза с социализирането това нещо? Да се видим с хора, да седнем на маса с приятели. Ма как така? Ма те къда? И почва всеки нещо да ти бута, всеки да ти тика. Опити от това. Айде бе, какво ще стане сега? Едно парче торт. Добре, ама ти твориш сам. Ти си в това студио, ето сам, двамата сте. Има. Потвърждение на това, което и доктор Канов каза преди малко, аз мога да казвам не. Нали, и те хората, които ме познават, значи, добре, нали, на първото не да се поспрат малко, защото, да, нямам проблем да отказвам, но хората са различни. Има даже литературни герои, самотният бегач на дълги разстояния, има такъв роман. По принцип, може да бъде такъв живот на посветен на някакво цяло постижение и така нататък. Може да се превърне в самотно занимание, може да се превърне в обсесия, може да се превърне в една асоциалност даже и да всъщност носейки определени ползи в постигането на определена цел, същевременно да наруши баланса на живота в целостта му. Нали? Това, което ние в нашата практика като психиатри, като лекари се стремим винаги, е да учим, да помагаме на нашите пациенти да живеят живот, който е в баланс. Всеки ексцентричен живот, както един така механичен ексцентричен вал, нали, когато удра, така се каже, винаги на едно и също място, не ти осигурява плавно движение в живота, едно така да кажа, пълно възприятие на всичко, което живота представлява. Аз съм сигурен, че дори едно посвещаване на фанатично посвещаване на една цел, макар че нали, това е начин да постигнеш много, ако тя не ти е присъща и ако ти наврежда, в крайна сметка тази цел е безмислена. Може да бъде безмислена. В този смисъл тогава ти си посветил живота си на нещо, което не те е обогатило, а всъщност те е ограничило и даже обеднило в смисъла на твоя житейски път и опит. Лично аз в моя живот, пък и в моята практика, винаги съм считал, че човек трябва да види, да изживее, да почувства толкова много неща, че накрая палитрата на негов живот да има
в нея да има и от всичко. Въпросът е в онова, което ти спомена, ти си говорим. Разбира се. Умението да кажеш не. Тази основна човешка сила или основна способност да кажеш нещо, защото човек е надарен с това да каже не. Ако това ти липсва, включително и в екстремността, с която се стремиш към някаква цел, да можеш да кажеш, примерно тичаш маратон, да кажеш не, това не е дори да го постигна, аз ще излеза с това с разрушено здраве, нали? Да. Или ще умра като онзи войник на края на маратонското бягане. Аз повтарям, няма да спра. Имам 4 полумаратона вече. Добре, да вие захванахте темата сега с маратона. Аз ще я задълбоча още. Имам познат един от най-добрите ултрамаратонци. Вече отиваме в ултрамаратона, които той ми каза, че аз мога да бягам 2-3 дена. Непрекъснато. 2-3 дена. И аз викам, слушай сега, Карнеги се казва, американец, който е с гръцки произход, и го питам сега, ти си сред тия среди. Аз също сред маратонци, ама състезатели, но ултрамаратонци малко познавам. Не е много нормално това нещо. И знаеш какво ми казва? От нас, вика, нито един нормален няма. Значи, всичките ние имаме много сериозни проблеми, за да пристъпиме към това. Или, както казваме, клин избива. Тоест, нещо, което много те е натиснало. Да, това е отдушник. Точно, отдушник. Да. Ти отиваш и правиш нещо, което ще ти отклони вниманието. Да не мислиш за това, отиваш и се хвърляш в маратона да бягаш с дни. Което аз лично не мога да го разбера. Аз съм казал, че повече от час и 40 минути не е полезно да бягаш. Ама те бягат с дни, разбираш, и за какво става. И той тогава ми сподели това. Всичките сме с проблеми. Аз имам семейен проблем, другия съседи какво си, третия съседи какво си. Нали? И за да избягаш от проблема в кавички, да избягаш. Ти пак не избягваш, но временно избягаш. Правиме това, за да приглушиме другото. Да не мисли за другото. Да. Гаранция сега ни гледат и ни слушат хора, които си казват, стига са много важно като какво здраве и дали ще имам почки и дали ще такова. Няма аз да излеза да си хапна, да си пина с приятели, нали, ще седа сам като куче. Ние не правим се агитация на спорта или агитация на маратона. Не, аз всеки да си избира какво да прави. Нищо, всеки ще каже, то като ще самотно и такова, сега аз няма да социализирам, да изляза с приятели, с компания, аз ще хода такова много важно. Да, и това не отричам. Аз не отричам компаниите въобще. Естествено. Значи, спорта, поне за това говорим, нали, ти си спортен човек, е част от начина на живота. Но не е начин на живота. Част. Несъмнено. Ако ти искаш олимпийски рекорди, както Карлос, за него е част. Разбираш, и той се отдал много. Обаче и на него не са му чужди други неща. Нали. Аз мога да ти дам пример от Верона. Верона е волейболния клуб, където бехме с Радо Стойчев, мой кондиционер, по моята система се работи кондиционна подготовка. Верона играха финал за Купата на Италия. Ето са второкласен отбор, нито финанси имат, нито нищо, нито един национален състезател или звезда, известна. И ще ти дам пример с един от състезателите, Кейта, който, нали, да не обижда момчето, ама свален от палмите. Разбираш? Данни, това, което е ген, такъв черен, чернокош. Кейта дойде в Италия, нали, в Верона, и стана звезда. Той от 3 последователни матча направи 90 точки за отбора. Ти представяш и 3 гейма. Да. И това най-успелия състезател в Италия за всички времена за сезона или за 3 матча да направи 90 точки. Ама аз тренирам с него. Там е Цецо, мой кондиционер, нали, с Радо Стойчев, сега са в Турция. Както и да е, но ти давам пример с едно момче, което го взимат от Банановия република, който е съвсем безизвестен, уникален играч. Той става един от най-добрите в най-добрия шампионат в света. Най-добри. Който, вика, той като в приказките, той не може да осмисли как може да дойде в това състояние, откъде е дошъл и какъв става във Верона.
града на... Не осъзнава какво му се е случило. На арена де Верона. Нали? И купи си един Додж, който му седи на стадиона в Бризент, понеже едър такъв. Лепат му се италянки и вика, слушай, сега ти трябва да прецениш да играеш или какво да правиш, или как ще ги съвместиш всичките тия удоволствията с това. Славата, парите, той вика, не, той поне умен, там много редко да намериш от тия умно момче, разбираш, умно. И вика, не бе, аз ще играя и ще ставам състезател. Тоест той приоритизира, приоритета му е това. Значи другото, ако и каквото може, но неговото внимание насочено и концентрирано в това. Да. Значи, той е волеви човек, за това, който говориме, но не се лишава и от другите неща. Той не се лишава от нищо. Естествено, че някои, които ще му пречат в кариерата, се лиши. Но той се е насочил към волейбол. И стана за много време, за една година и половина. Естествено, че тук е Радо Стойчев, има Цецо с кондиционната подготовка. Всеки има заслуги, ако щеше масажист. Нали? Всеки по веригата. Но всичко минава през неговата призма, през неговия мозък и когато той е наясно какво иска, знае как да си контролира и да си управлява цялото поведение и извън залата, и в залата. Така е, безспорно. Те хората ни се смееха преди години. Момчил Милев, който е започнал и той при теб преди много години. Да. Той беше инженер в Слогия и го взехме на Пировска. Дойде, мисля, че Рони Колман дойде в България тогава и в едно много известно нощно заведение в 1 часа през нощта Момчил ми разказваше на следващия ден. Просто ми го разказа като история, не е с добро или с лошо, нали? Той в крайна сметка е част от този начин на живот. В 1 или в 2 през нощта или на този въпросния, който е легенда на бодибилдинга беше, или на приятелката му свирва алармата на телефона и човека, както са в това супер популярно нощно заведение, там е така от хора и в заведението, и на главата им по принцип, и на тяхното се паре по принцип. Човека казва момент, вади си кутийките и започва да си яде пилешкото и телешкото и ориза там колкото грама трябва. И на много хора преди години ми изглеждаше странно, подиграваха се, иронизираха, но минаха години, в които това се превърна в като че ли естествена част от живота на хората, които държат на здравето си, които това е дисциплина. Внимават с какво се хранят. Да си донесат кутия за хранене, да си отвори, да си хапне. Хората като че ли сега повече се кефат на това нещо, докато преди малко гледаха така странно. Дисциплина и култура. Самодисциплината е основно нещо. Нали? Човек го дължи сам на себе си. Нали? Не само за своето здраве, но по принцип във всяко отношение, в своето поведение, човек трябва да има самодисциплина. Въпросът е къде минава границата между монотематична обсесия и балансирания живот. Да. Кога става обсесия въобще? Аз едва ли мога да служа за пример за каквото е било, но съм на 81 години близо и през целия си съзнателен живот, още от дете и ученик и студент, какво да ви кажа, като студент бях отличен студент по медицина, но съм играл покер по цяла нощ. Пил съм с приятели, скитал съм по планини, ходехме под воден риболов, приятел загина в планината, тежка зима и то под Белмекен. Не говоря вече за женската част и за това и за това. Мъчка да прочета всички книги, които мога. Всичко да изпитам, всичко да разбера. Като студенти се занимавахме с научни изследвания с LSD, нали, понеже искахме да ставаме психиатри, това беше важно за нас. Въобще, поне моят стремеж в живота е бил любознателност и не случайно се насочих към такава професия, в която се занимаваш с човека в неговата цялост. Ако аз бях станал проктолог, нали, или гинеколог, мисля, че нямаше да бъде толкова интересна и моята специалност и професия. Но с този увод искам само да кажа, че когато човек
изпадне в една, как да кажа, крайна упоритост. Наричаме монотематична упоритост. И особено когато не е успял да намери онзи талант и онова поле, където наистина на него му се отдава точно това най-добре и което ще го направи щастлив всъщност, дори да посвети цялото си време. Ако човек блъска, така да се каже, в една посока с едно безпримерна упоритост, граничеща с това, което ние наричаме свръхценна или обсесивна идея, и резултатите ще му бъдат нищожни, това е също, каквато е да речем един бял, сравнително хилав младеж, да си постави за цел да бяга 100 метра гладко бягане и да не може да разбере, че цял живот да тренира по 23 часа на ден. Той никога не може да надбяга един черен мъж с талант, който не е тренирал повече от 5 дена. Това е разбирането за себе си, самопознанието и поставянето на реалистичните цели, за които и Джордан Питърсън говори. Ако човек е щастлив с избраната цел, тогава, и ако има и таланта, за да я постигне, това е пълноценният живот. Това е въпросът дали има и талант, защото по примера, по който дадахте и вие, аз съм убеден за себе си, да не даваме пример с други хора, но ако имам възможността и времето и да тренирам тенис по 23 часа на ден, най-вероятно няма да мога Федерер да му взема гейм, да не говорим за сет, да не говорим за матч. Най-вероятно няма да мога. Прекалено е добър. Поради ред причини, но е прекалено добър. Тоест само да положиш труда, когато е поставена, вие сте абсолютно прав тук, нереалистична идея, нали, то да положиш труда не е лошо. То най-вероятно в повечето случаи няма ти навреди. Но няма да получиш удовлетвореност. И в някаква степен ще може да се каже от страничен наблюдател, че си губиш времето, защото тренира за нещо, което няма да се случи. В този смисъл, защо го правиш въобще? Може ли, аз поне много внимателно следа разговор на къде върви, нали? Как го водите, на къде върви, защото ти си специалист в политиката, той е в психиатрията и психологията, аз съм в спорт. Следа ви внимателно и като поточи, като приток, мога вие сте пълноводната река, като приток само да прилея нещо. И в тази връзка аз ще ви кажа, аз работя с едни квантови принципи в самата кондиционна подготовка в спортното майсторство и в масовия спорт. И използваме тъй наречените дисипативни системи на Иля Пригожин, един с руски произход специалист. В тия дисипативни системи, по модули, аз съм ги направил по модули, но в самия модул се работи за всичко с приоритет на едно. Тоест, всичките неща, елементи, да речем силата, ако е приоритет в първия модул, мобилност, гъвкавост, пластичност, издръжливост трябва да обслужват приоритетното двигателно качество, което е силата. След това става взривната сила, след това скоростно силово издръжливост, в зависимост от спорта, така да. Но но всичките тези елементи, които са в тази дисипативна система, относително затворена, то такава не съществува, да, всичко отворено, като система работят в интегритет, в цялост, но да обслужват приоритетния елемент. Така че ние, когато говорим, че си можеш си позволиш да си отидеш на вечерка, да си хапнеш лоши храни, нали, да се почерпиш антиоксидантно винце, не чашка, две, идеята е всичките тези неща да не пречат поне или да обслужват този приоритет, заради който ти влагаш волята, за да постигнеш. Това е целта, за която говорим. Значи всичко е интегрално. Ти знаеш, че локална сила няма, като стиснеш пръстите тук и палеца на противоположния крак и той знае, че тук си стиснал. Това е информация по миофасциите, защото фасцията е информативна мрежа. Тоест всичко е интегрално. И ние, ако разделяме нещо на локална сила, тя е с цел да се улесниме. Нали, да кажем, че изолираш мускула и приоритетно натварваш него. Но всичко и организма е цялост. Всички органи и системи, мускули работят в цялост. Митохондриите обслужват всичко.
в цялото тяло. И те са здравето, преди всичко. Нали, ако говорим за здраве. Безспорно, енергията няма Точно така. аналог. Въпреки, че имаме приоритет, както ние го наричаме атрактор в моята система, нали, в дисипативните системи, този атрактор е под влияние на целостта, на всички останали елементи, които участват като играчи в тази система. Нали, ти казваш, Нютон е открил ябълка да пада и открил земното притегляне 9,8 и така. И изчислява с, нали, земното ускорение. Ама на него влияят и други. Луната влияе. Как правят прилитливите отливи? Значи имаме и гравитация на малката Луна. Извън тая планета, колко гравитации имаме. Тоест, това е интегритет от гравитации, които позволяват на частния случай ябълката да пада точно по този начин. Съвкупно водят до това ябълката да падне с притегляне. Да, а и други. Разбира се. С колегите си говорихме в предишния подкаст за това как науката все повече почва да навлиза в полета, които самата наука може да си обясни само с религията. Върховният дизайн, великият дизайнер. Защото неща, които за самите учени са абсолютно необясними, защото господин Карайверов правилно казва за гравитацията. Силата, която противодейства на гравитацията, заради която космоса се разширява, заради което ние не сме станали на една топка маса заедно с другите планети. Имаме тук планета, там звезда, там следваща планета, там комета и така. Силата, която противодейства на гравитацията, която раздалечава леко обектите или ги държи на достатъчно голямо разстояние една от друга, е прецизна, за да е космоса и Вселената и светът във вида, в който го познаваме. Тя е прецизна до 10 на 90 степен. Това е число, което е трудно за осъзнаване. И всички привърженици на случайното събитие, колко големи взрива трябва да се случили, колко трилиони милиони големи взрива трябва да се случили, докато се оцели това състояние на тази Вселена сега, с 10 на 90 степен сила, която противодейства на притеглянето. Трудно е да се изчисли. В квантовите принципи, квантовата физика и поне аз, както казах, следа какво говорите посоката на разговора, ти отиваш в големия взрив. Първо не е доказано, че има, но аз вярвам, че може и да има. Но представи си го, големия взрив е един портал, в който ти минаваш в друго измерение. Тоест може да има многократно взривове, които са пренасяли информацията от сегашното състояние на планетата или системата, чрез големия взрив пренася тая енергийна информация в другото измерение. Други вселени. Следа го темата за мултивърс. Следа както са черните дупки. Тя е също удобна на много хора, но въпросът е, че върховният дизайн и много сили, за които науката като че ли все по-често прибягва до подобни нищо незначещи формулировки, за да се спаси от нещата, които не знае. Нали, ние с тях сме окей, но ми е интересно за нещата, които знаем. Защо започнахме, доктор Канов, толкова ли сме презадоволени, толкова ли много свикнахме с всичко, което ежедневието, от което ежедневието изобилства, всичко, с което ежедневието ни затрупва, изкушава, примамва, привлича, че наричаме общо ето всичко, вие много правилно казахте преди малко, лишения. Според мен, човек, нищо извън месо, вода, плодове, зеленчуци, някакви ядки и зърна, нали? Нищо извън това не може да се брои за лишение. Ти не се лишаваш от торта гараш. Тя съществува от 50-60-70 години. Рафинираната захар съществува от 2-300. Не да използваш думата лишение. Може да кажеш, че се въздържаш, или че пропускаш, или че не консумираш, но не е лишения. Как така лишения? Какво значи да се лишиш от сладолед? Защото и преди няколко дни в супермаркет чухме една жена, да си вземе едно сладоледче преди да почне гладуването. В смисъл, какво гладуване? Извинявай, ти не си гладувал както си се родила първо и второ, за какво ти е сладоледче, като ще гладуваш, или пък за какво ще гладуваш, като ще ядеш сладоледче?
Има неща, които наистина не разбирам. Най-вероятно обиждаме много хора в момента, както винаги не се интересуваме. Хората имат пълно право да ни гледат, да ни слушат или да не го правят и да се обиждат колкото поискат. Ама какво значи лишения? Как така да се лишиш? Тук вече отиваш в смисловата част. Значи, как го осмисляш? Наричаме, като го наречеме лишение, му придаваме някакво страдалчество, някаква мъка, някакъв героизъм. Как така да се лиша от сладолета? Баба ти се сладоледи яла, стига сега. Така се каже. Времената са други. Времената са други. Времената изковават характерите. Така е. Значи, за бабата не е било лишение сладолета, защото не е имало сладолет тогава. Именно. И аз това имам предвид. И не е било лишение. Просто не е бил измислен. А сега, или много хубаво казахте, да браво. се качи на върха, ама сега има асансьор. Или когато асансьора слиза надолу, истината бяга по стълбите по него. Тоест, истината винаги ще излезе. Значи, лишаваш се от нещо, което знаеш, че съществува, и ако ти не знаеш, не се лишаваш от него. Обаче сега знаем, че имаме много помощи допълнителни от техниката дошли. Телефони, асансьори, коли, влака, стрела, не знам какво още. Коли, машини, компютри, да, разбира се. Това ти иззема климатици, мисловната дейност, двигателна, защото ние говорим с тебе отдеве за двигателна дейност, ама тя е мисловно-двигателна. Тоест, мускула въздейства и върху нервната система. Нервната система командва какво да прави мускула. Ама той връща информация. Тоест имаш един обмен на информация между мускули и нервна система, т.е. между командна и работна система, който обмен на информация ти въздейства и върху двете. И ти, ако не осъзнаеш това, което сега, ако го осмислиш и го осъзнаеш, че тези придобивки започват да ти пречат. Двигателно ти се обездвижваш, когнитивните ти функции спадат, защото не се интересуваш, не четеш, не играеш шах, дори и кръстословици не решаваш, а само гледаш телевизия. Да, и всичко идва на готово. И си във Фейсбука. Да. И съобщуваш. Ти виждаш, че вече ти изтикляш, изпилваш и гънгите на мозъка са изпилени вече. Мускула не е релефен. Видиш, и той е гладък, той е замазнен. И тогава вече ти виждаш, че за да формираш мускула, да формираш гънгите на нервната система, трябва да се лишиш от тия придобивки. Разбира се. Или ги ползвай, за да се облегчиш и да ти помогнат, но не и да ти пречат. Разбира се. И си задели 30 минути на ден и готово. 30 минути за мозъка да стимулираш, музика малко да преформатираш и да я разтовариш, малко двигателна активност, не говорим за спортно майсторство, и виждаш, че нещата си се балансират. Хармония. Това е да си хармония с природата. Стремежа, доктор Канов, е да стигнем до комфорта. Стремежа, средата, обществото, стандартите, които обществото поставят, изискванията от родители, от семейство, от приятели, от други хора, които искат да си добре, той води до комфорт. Комфортът е убиец на прогреса. Все по-често започва да става и убиец на здравето. Убиец на добрия външен вид. Комфортът е нещо, което страшно много вреди. Защо? Защото на никой съвременен човек не му става студено. Винаги имаш какво да се наметнеш. На никой съвременен човек не му става топло. Винаги имаш климатичен. Мога ли да те прекъсна? Разбира се. Искам да те попитам в този ред на мисли, който посвана пак. Беше ли ти комфортно преди предаването в силовата зала? Категорично не, но аз знам, че с тия неприятни натоварвания си нанасям травма на мускула, с което той после да стане Ти си го чувствал като необходимост и като изискване. Разбира се. Тоест, този дискомфорт, сядайки тук вече, то ти влиза в състоянието на комфорт. След това се чувстваш супер. Разбира се. И ти се чувстваш прекрасно са. Разбира се. Значи, този дискомфорт за тебе е влязъл в зоната на комфорт, в последващ комфорт. Да. И виждаш как. Преди това трябваше да се понаритам малко, нали, да хода по никое време да тренирам, но да, прав сте абсолютно, но комфортът е враг на напредъка. Той почва да вреди въобще на западните доволни, успели общества. Започва да им вреди наистина. Те почва да намаляват.
почват да измират, почват да са все по-болни, все по-затластели, все по-боледуващи. Пак е въпрос на гледна точка. Значи, за тебе двигателната активност, стангата преди малко, когато си напълнал мускула, тя те вкарва в състояние на комфорт. За тебе това е състояние на комфорт, а за 99% от хората ще е абсолютен дискомфорт. Така е, и тогава, те са така погледнато, какво ще кажеш? Те са в комфорт през останалото време. Аз имам предвид, че съвременният човек, пак тръгнах да казвам и ще се опитвам да си го... Ще се опитам да си го довърша, ако може този път да не ме прекъсвате. Да. На съвременния човек никога не му става топло, никога не му става студено, никога не е преуморен. Има асансьори, коли, машини, всякакви начини. Никога не е гладен. Винаги има нещо за подхапване под ръка. Никога не е изпостолял, изтързан. Никога не е свръхпреуморен. Ходи много пеша, па ще си махна, си викне едно такси сега. Много важно. И целият този комфорт води съвсем естествено до много вреди и щети, които вече данните, метаданните, големите данни започват все по-отчетливо да отчитат. Общества, които са с проблемни със здравето, все по-боледуващи, все по-затластели, все по-голям проблем, хора с ранна смърт заради тежки заболявания, защото от целият този комфорт тялото спира да поддържи имунната система, спира да си поддържа костната система, мускулната система, оттам страдат хормонални нива, влизат настроения, влизат обективни състояния, като медицинската депресия. Те хората свикнаха на всичко да викат депресията, но депресията е много тежко биохимично медицинско състояние. Не е просто депресийка, е така. То си стана разговорно. Така че този тип комфорта на съвременния човек, който е лишен, ако е стигнал до някакъв обществен статус и до някакъв финансов прогрес, реално започва да живее живот лишен от физически предизвикателства. Да се справиш с жегата, да се справиш с студа, да се справиш с глада, да се справиш с труда, да се справиш с големите разстояния, с големите преходи. Няма го този проблем. Позволите ще така да отговоря малко по-обстойно от моя гледна точка. Думата лишение, нали? Аз съм израсъл детството си след войната в глад, в купони и така нататък. Бил съм в килиите на Държавна сигурност, защото бях антикомунист и знам какво значи да бъдеш лишен от кислород и от храна, да не говорим за свобода. Нали? Живял съм американската мечта. Най-луксозният квартал до Ню Йорк, така нататък. Американската къща, двете коли, всичко. От до. Аз имам перспектива на живота. И ще кажа едно наблюдение, което е интересно да го проверите, но снимките на американците от 50-те, 60-те години и 40-те на улиците на Ню Йорк и на всеки друг американски град не може да видите нито един дебел човек. Няма. Мога да ви кажа, че в съвременна Америка всички хора, които са заможни и богати, между тях няма дебели. Почти няма дебели. Точно така. Всички бедни обаче. Страшно е. Особено от малцинствата. Страшно е. Купуват по 20 пилета, защото струват ефтино. Страшно е. И макароните и това. Сега... Те са едни триколки се придвиждат по супермаркетите между щандовете и такова. Човек, който очевидно не може да стане и да направи една крачка пеша, обаче продължава с това нещо да обикаля и да пълни турбите. Това е страшно. Но ето, най-богатите би трябвало да живеят в най-големия комфорт. Обаче те имат една особеност, която ги отличава. Не една, но най-малкото една особеност и тя е, че те могат да кажат не. Могат да обуздават своите така нагони към храната и така нататък. Има и друг фактор, също, освен тези, за които ти говориш. И тези фактори са сегашният министър на здравеопазването на щатите, Робърт Кенеди, младши, се занимава точно с щетите, които нанася съвременната хранителна индустрия и начина, по който се хранят в Америка, и не само, разбира се,
влиянието на фармацевтичните, на големите компании, произвеждащи храна, на това какво се слага с всичките добавки, с как се отглеждат от житните пластмасата култури в опаковките, химията във водите, които пият. Всичко. Много това неща. сякаш е малко в страни от въпроса за това, че живеем на топло и в комфорт и така нататък. Ние сме еволюирали, но сме еволюирали също и умствено. И една от основните задачи, между другото, за която много рядко се говори, човекът да бъде умствено активен, защото той може и физически да е доста здрав, но да заболее от Алцхаймер. И един от начините за профилактика или поне за забавяне на тази болест е да бъдеш умствено активен. Да четеш, да слушаш музика, да пътуваш, да учиш нови неща. Ако позволите и физически, ще ви изпратя специално, има нови проучвания, които обвързват Алцхаймера с високите нива на глюкоза и с консумацията на сладки храни. Също. Нека видим, нека напреднат. Ще ви ги изпратя, ги погледнете, те са много интересни. Тоест, те са свързани с хранителния режим, без съмнение. И така нататък. От друга страна, пък хората живеят и по-дълго вече. Но това, което исках аз да развия като мисъл е, че ние еволюираме, съвременният човек еволюира, той няма как да живее в пещера и на студ и да издържа ужасните времена, в които ние сме еволюирали и когато хората живеели по 20 години или 25 най-много. Сега ние живеем в друго време и трябва да сме наясно с това, че при този комфорт и всичко останало ние имаме основната грижа да казваме не, когато трябва и да се грижим за себе си по най-добрия начин, съобразно науката и да разбереме, че този комфортен живот, който налага съвременната цивилизация, всъщност може да бъде и убийствен от гледна точка на нашето здраве, защото ни хранят с храни, които нашите по-примитивни дедовци и прабаби, това, което са яли от полети, от своята градина, ги е държало понякога да живеят и до 100 години. Сега в този аспект искам да кажа и за супермаратонците, например. Човек е еволюирал, не знам дали сте срещали този факт, но човекът е еволюирал като бипедален, двуного, което е можело да тича много бързо. Всъщност, опитомявайки вълка, кучето, нали? Те са били ловци, които са можели да тичат по-дълго от своята плячка. Има и досега ловци в Мексико и в други такива места, които могат да тичат по 100 км без да спрат. Тоест, ние са ни порасани краката в Африка и в саваната, за да може да тичаме и да гониме с по-голямата си издържливост своята плячка. Ние сме всъщност супермаратонци по еволюция. Но в съвременния свят ние сме се разделили вече на групи, които са специализирали и само онзи, който има остатъчни генетика за супермаратонец и се включи в този спорт, както са хората от Кения и от Източна Африка. Ето ги, тези са наследници на онези бегачи и се вижда разликата с нас. Ние не сме такива. Специално ние пък балканските хора и така средиземноморската раса и нашия тип хора, ние сме по-надарени сякаш за силови спортове, за борба и за такива неща, поради самата ни мускулна структура, за която вие знаете много повече от мен. Така че отново се връщам на идеята, човек трябва да следва собствената си природа, вътрешната си искра, това, което му е дадено, да го развие до максимум, защото той има дълг към самия живот и към себе си, да бъде най-доброто издание на себе си. Да. Според мен трябва на всяка цена да е максималист, нека си изследва вътрешните убеждения, но наистина да е максималист и да се опита да е най-добрата версия на себе си, здравословно, физически, като външен вид, като здравни показатели, в работата, като родител, като приятел, като какво ли не е. Разбира се, трябва да сме максималисти, безспорно. Ние в следващи епизоди при ваше желание и свободно време, разбира се, ще поговорим повече за дисциплината, мотивацията, разликата между тези
неща и състояния, как се добиват, как се тренират, как се подобряват. Как се подобряват през награди, през лишения, през малки награди, човек да си поставя малки цели, да се изкефи, да се възнаграждава по някакъв начин, да усеща прогреса по някакъв начин, че направи още една обиколка на стадиона или още 100 метра, или че с една минута по-бързо ще избяга полумаратона. Изобщо, според вас, как се тренира волята и упоритостта, това да си дисциплиниран, да отидеш и пак, и пак, и пак, ден след ден, ден след ден, колкото и да е самотно и изолационно по някакъв начин, но тренира ли се волята въобще и кой е по-добрият метод според вас? Питаш ли, даваш ли ми думата, че... Разбира се. Разбира се. Ами, ви са и двете неща. И двете. И трябва да се награждава също. Освен. Супер. Да. Значи и двете неща. Наградата е много важен стимул. Ако ти не се самонаградиш и да се изкефиш на постиженията, за какво го правиш? Освен, че за здраве, ама нали, психиката тук ментално говорим за менталното въздействие. Се нарича Reward Center. Да, Center на възнаграждение. Да се самонаградиш. Аз ще дам примерно с нощи. С нощи Локомотив Новосибирск спечелва волейболната купа на Русия. Там е наш кондиционен треньор, Пламен Константинов е старши треньор на отбора и печелят, освен всичките трофеи, титли и така нататък, с нощи печелят и за първи път и купата на Русия. Кондиционния, ако не греша, ни беше гост. Точно така. Да. Вени. Да. И днес викам, понеже имахме изпит в колеж с фехтовачи основно, и той ги изпитваше. И викам, Вени, кефеш ли се сега? Ма викам, обади се на Пламен, защото Пламен не е от тия деца кефи. Той е винаги сдържан. Обади му се. Трябва да се самонаградим. Аз, като създател на системата, ти като последовател човек, който я развива тази система и я прилага в Русия, Пламен като старши треньор, с който сме работили, значи ние трябва да се самонаградим. Тоест, ние от време на време трябва да си даваме отбой, защото не може само да атакуваш, трябва да се върнеш и да възстановиш. Тоест да анаболизираме. Това е анаболизма, за който ние говорим, защото тренировката е катаболизъм. Да. Възстановяването. Така че ние трябва да си дадем глътка въздух, чаша вино, червено, антиоксидантно и паста. Задължително малко захари. Тоест, ние ако имаме бърз метаболизъм, а ние ще го забързаме с последващата ни работа отново в следващия сезон, ние може да се самонаградим. Тоест, ние не се решаваме. И ти каза за максимализъм, ама аз съм за оптимализъм, не за максимализъм. И ще ти дам пример с Иван Абаджиев. Не съм го измислил, аз не съм най-умния. Преди години Иван Абаджиев идваше много често в офиса ми на Околовръстното и вика, аз си общувам с теб. Ама казвал съм ти неща, които не съм ги казвал на други. Защото аз го провокирам, нали знаеш. Ние сме провокатори, аз сега да научиме от папата нещо. И един ден го питам, добре, ти защо ни литкаш, че работиш с максимални тежести? На мах всичко е на мах, екстремно стресори и така нататък. Като ти работиш с тройки, четворки, петици, повторения в серия, което значи, че ти не използваш максимална тежест. Да. Си единица или двойка. Това ти е максимум. Ти работиш с тройки, четворки, петици. И той, ама събота правя винаги единици. Тоест прави контролно състезание. Бате Иване, ама това го правиш само в събота. А останалите тренировки, 6 дена, големия обем от работа не е по тази методология. И тогава вика, субмаксималното. И аз тогава създадох принципа на субмаксималните усилия. Тоест, че не максимумът ти дава най-големия приръст, а малко под него. Тоест, леко под него организма така си настройва системите, че да може да отговори на не максималното, на субмаксималното и да ти расте резултата след това на макс, когато работиш на единици, на максималното. И тогава създадох принципа на скоростно-силовия оптимум, така се казва в моята система принцип. Тоест, оптимум. Да търсим оптимум на границите, размаха на това нещо. Това е много добро. Ще го развием, живот и здраве и по-нататък стига да имате, разбира се, време и желание, но когато живот и здраве се разбере пак след края на днешния ни епизод,
Много ми ще да поговорим за мотивацията и дисциплината, разликите между двете неща, кое изисква повече воля, възможно ли човек непрекъснато да е мотивиран, по някой път аз въобще не съм мотивиран, но отивам защото трябва. Това е друго. Не е мотивация, да го наречем дисциплина, воля, както искаме, но много ми ще следващия път да поговорим повече за мотивацията и дисциплината, защото като че ли мотивацията взе леко по лека да отстъпва на дисциплината, все повече, специално в онлайна. И за мен това е супер и е много важно да го обърнем този разговор въобще. Мога ли пак да вметна нещо? Разбира се. Искам разрешение да те прекъсна. Разбира се. Значи, след Олимпиадата сега имаме 2 случая на най-висококласни състезатели, които изпадат в някакво състояние на депресия, защото те са постигнали всичко. Те са постигнали максимума и нямат тая любима ваша дума мотивация да продължат след това. Няма цел. Виж, изпадат в дупка, седат така, ти не можеш да разговор да водиш нормален. И ние трябва да ги измъкнем. И аз тогава се обадих на Роглева в НСА-то, колежката, която ми е градска, тя е шефка на катедра психология, викам, слушай, помагай, защото ние не сме психолози. Ние може да им говорим на почерпки, нещо да измислим, ама не сме психолози. Това е ваша работа, вие трябва да ги изкарате от това състояние. Нали, да не ти споменавам, защото ако ти спомена едното име, ще кажеш, не мога да е верно. Обаче се случва. И това го виждаме на практика. Това го виждаме. Декомпресия се нарича. Да. Случва се, разбира се, но да пожелаем на всички да постигнат толкова големи успехи, че да нямат нови цели. Това да е причината да сте в лошо настроение. До тогава бъдете щастливи и здрави, търсете най-доброто от себе си, бъдете максималисти, оптималисти бъдете. Много хубава дума, която въведахме днес. Много ми хареса, много сполучлива и тепърва много ще използваме. Изобщо бъдете оптималисти. Търсете най-доброто за себе си в този единствен наш живот. Втори шанс няма да имаме, така че нека дадем най-доброто сега. Преди това да питам доктор Канов като психиатър, тъй като доста от хората, които забелязвам, че в крайна сметка нямат волята да се хранят правилно или примерно непостоянно да се хранят правилно, какво примерно може да им даде този заместител на допамин и серотонин в тези награждавания, не знам дали са награждавания или така се нарича, но всекидневни, така като се превърнат от тежък ден, примерно вечерта, когато са преживяли някакви негативни емоции през деня, съответно винаги се награждават с храна. Тоест храната е най-достъпният, най-лесният вариант да се наградят после с някаква хубава емоция и така да завърши деня. Обаче това винаги е грешният вариант в случая. Но какво може да го замести това? Това е голяма тема, защото се оказва, че храната може да служи почти като дрога. Това е като отдушник един вид малко, да. И то сладката. Сладкото си е наркотична зависимост. Нали, захарите и алкохолите са даже химически близки и са подобни. Това са субстанции, които влияят на мозъка с изкачване на глюкозния индекс в кръвта и респективно нещо като хай, нещо като... Нали, нахлуване на допамин, да, удоволствието, което се изпитва. С следващия спад и въздействие на инсулин и какво ли не. Въпросът е, че след един дълъг, зле балансиран ден, нали, с много стрес, нали, човек се устремява най-накрая към дома си, където да се възнагради от хладилника и да се безпаметно да преяде, нали? Без да има никаква възможност тези калории да бъдат употребени, защото те са лесни, евтини калории, които не изискват даже особена енергия на организма, за да бъдат преработени, както примерно протеините. В този смисъл тази награда, всъщност псевдонаграда, може да се проследи в обиколката на талията на ужасно много хора, която надхвърля 105 см и повече. Защо казвам това? Защото този модерен свят не дава възможност за отдушници на натрупаното напрежение и на възнаграждение и редуциране на този стрес по естествен начин. Ако
човек след труден работен ден отиде да потича в гората, би било прекрасно. Но много малко хора го правят, защото те са изтощени по дългия ден по различни причини. И това е един проблем, който е епидемичен и е толкова важен, че си заслужава цялоделен разговор. Да, защото вие като казахте точно за това явление с богатите хора в САЩ, съответно по големите градове и бедните, които ядат некачествена храна и съответно изглеждат по начина, по който изглеждат. Да. Това не е ли пак свързано с това, че именно тези хора не срещат чак толкова големи проблеми? Богатите хора съответно, примерно, те живеят в по-добър живот, съответно нямат такова ежедневие, като тези бедните хора, които казвате. Не е обвързано. Културна среда и дисциплина. Среда и дисциплина. Културна среда. Това е ментална дисциплина. Точно така. Няма кой да те приеме там. Приятелките и съседките ти ще спрат да излизат с теб и да те искат за компания, ако си самоходен слон и самата среда те отхвърля и ти знаеш, че не трябва да ставаш самоходен слон, ако искаш да си част от тази среда. Иначе няма да си поканена на приеми, няма да си поканена с приятелките на кафе, защото никой няма. Самата среда ще отхвърли поради ред причини. Да не тръгваме пак в фетшейминг, той ми е любима тема. Риск да прекъсна. Виж са ти пример на политик и останалите политици, нали? И примерно аз в нашите среди, преподавателските или професорските. Имаме ли, отличаваме ли се от тях? Значи ти си живия пример. Старая се, да, като ми коства време, да, тренирам много, спортувам много, всеки го знае, това съм характерен, на мен ми доставя удоволствие и се чувствам добре и се старая да изглеждам добре и прилично, да. А на мен ми харесва, че мислиш добре. Благодаря. От вас е специален... Това е връзката между мускула и От вас давате е специален комплимент. Много ви благодаря и до нови срещи в следващия епизод. Мотивация и дисциплина ще ни е много интересно да и споразискваме и да видим на какво мнение ще дойдем накрая. Но благодаря ви отново и до нови срещи. Я също, че ни стърпя.